Президентът на Турция Реджеп Таип Ердоган получи пълен контрол над разузнаването. Това стана след публикуването на две постановления в официалния правителствен бюлетин. Така под председателството на държавния глава е създаден координационен съвет за национално разузнаване. Преди това подобен орган имаше в Министерството на вътрешните работи, но за пръв път се създава звено, което е пряко подчинено на президента. Второто постановление засяга уволнението от държавна служба на 922 души заради връзката им с организации, участващи в антидържавна дейност. В случая става дума за организацията на ислямския проповедник Фетхула Гюлен Фето. Когато Анкара обвинява за опита за преврат от 15 юли миналата година. В документа се посочва още, че властите набират над 32 000 нови служители за правоприлагащите органи, след като хиляди бяха уволнени и арестувани през последната година. Повече от 50 000 души, сред които и много журналисти, бяха арестувани при извънредното положение наложено миналата година. Шест организации, включително три медии в юго-источната част на страната са затворени. Сред тях е и агенция Дикле Медиа News, базирана в Диарбекир. Критиците обвиняват правителството, че е използвало и за наредното положение, за да се справи с всички форми на опозиция.